Госпожо, как се казвате ви? Ирина Котович Маринова. Откъде сте? Козлодуй. Така, преди малко ми направихте една проверка. Идвате за втори път при мен. Преди съм ви преглеждал, какво съм открил? Проблем с главоболието, което е било вследствие на хематом, за което ми дадохте каша да правя тесто. Тесто на главата. Смърдяло. Да. И тогава лекарите бяха казали, че ще пия едни лекарства между 2 и 5 години. Бях правила тестото, бях пила билките, вследствие на 10 месеца бях спряла лекарствата. За 10 месеца лекарствата ги спряхте? Да. Предполагам, че е възоснова и на двете. Комплексно, но просто... Добре, ЕЕГ-то беше показало отклонение на вълните там. Да, и сега обаче сега идвам, защото имам отново леко отклонение на вълните в ЕЕГ-то. След вече колко? Значи от 95-та, 96-та бях спряла. Значи след 15 години? Не, 2006-та. 2006-та. 2006-та, значи... Аз 2005-та съм идвала при вас. Да, 2005-та, щом сте идвали. Значи 5-6 години не сте имали проблеми. Аз и сега не чувствам никакъв проблем. Не ми се гади, просто ходих на контрола и просто алфа на вълните нещо пак са. Пак има отклонение от тази травма, която сте изкарали някак. Предполагам. Но вие сте имали един припадък. Да, тогава. И от тогава до сега не е имало припадък. Не. Добре. Откато слагахте тестото, главата трябва да е по-добре. Значи нямам и главоболие вече. В принцип нямам главоболие. А преди сте имали? Да. Преди имах. Значи не ежедневно, ами цело ежедневно, леко такова някакво си. Да, особено чувство в главата. Да, седна, че си шеметен. Да. Добре, това е изчезнало. Това е изчезнало, да. Добре.